Повод за днешната ни декларация са изявления от 12 октомври тази година на националисти в Народното събрание. Вчера се чу националистически език в най-ярката му форма. Пряко призовава за насилие и създава усещане за заплаха. Ето за този език говорим от доста време. Езика на разделението на българи, турци, цигани, евреи. Език на противопоставянето. Езика, който поражда конфликти. Този език има много проявления. Чрез слово, снимки, действия. Изразява се в расова и верска омраза, антисемитизъм и всякакви форми на ксенофобия, базирани на нетолерантност. Носители на този език са националистите, но днешната декларация не е за тях. Те са ни ясни отдавна, на Европа също и на всички разумни и отговорни български граждани. Това са хора, които търсят политическа и личностна легитимация чрез конфликти за сметка на цялото общество и на държавата. Не за тях е нашата декларация. Отговорни са тези, които позволяват този език. За техните думи, действия и последиците от това отговорност носи партия ГЕРБ. Колеги от ГЕРБ, народът ви възложи отговорността за управлението на страната, но не ви възложи и включването на националисти във властта. А тяхното поведение днес е резултат от включването им във властта. Оправданието, така пожела народът, не струва. Както не е оправдание в Холандия, Франция, Германия и така нататък, в демократична Европа. И не ни отправяйте заплахи. Ще си позволя един цитат от тази пошла националистическа изява. И да внимават, защото можем да ги смачкаме. Само ще напомня, че и Тодор Живков искаше да ни смачка. Не ни спряха нито долата на автоматите, нито танковете по пътя на демокрацията. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, призоваваме всички национално отговорни партии, всички държавни органи и институции да предприемем бързо и адекватно лечение при така очертаната симптоматика. Днес не е достатъчно явлението да бъде осъдено. Днес са необходими решителни действия. Ето защо от ДПС призоваваме министър-председателя да предприеме незабавно решителни действия. Обръщаме се към президента на Република България да изпълни своята мисия като обединител на нацията.